Университетът по архитектура, строителство и геодезия вече 75 години създава професионалисти, които проектират и изграждат съвременния облик на България. Това висше учебно заведение предоставя образование в няколко специалности. Градостройството е наука и изкуство за структурата и композицията на градовете. Дейността на урбаниста е свързана с наблюдение, анализ и проектиране на природната и материалната среда в населените места. Незапомнени времена, земеразделянето и изследването на земната повърхност са в основата на всяко строителство. В Древен Египет специално обучени жреци са възстановявали границите на земеделските имоти след ежегодното разливане на река Нил. Геодезията е наука за събирането, обработването и представянето на информация за формата, размерите и гравитационното поле на Земята, както и за отделни територии от земната повърхност и разположените върху тях обекти. Инженерите по хидротехническо строителство са свързани с най-отговорните инженерни обекти, язовирите и всички съпътстващи ги съоръжения, както и проектирането на водно-електрически централи, пристанища, хидротехнически тунели и други подземни конструкции. ВиК инженерите са отговорни за водоснабдяването и канализацията на всички видове сгради, населени места, промишлени предприятия и комплекси. Обезпечават чистотата на питейните отпадъчните води. Инженерите по хидромелиоративно строителство са отговорни за водоснабдяването и дренирането на земеделските земи и за предпазването от наводнения на извънградски територии. Специалността транспортно строителство е основна за университета още от създаването му. В нея се обучават инженерни кадри за пътното и железопътното строителство. Обучението включва проектиране, строителство и поддържане на пътища, железопътни линии, метро, трамвайни линии, улици, мостове, тунели и други съоръжения. Строителството на сгради и съоръжения е една от най-отговорните професионални дисциплини на инженерството, чиято основна цел е проектирането, изпълнението, надзора и поддържането на заобикалящата ни среда от конструкции. Това е специалността, която превръща идеите на архитектите в реалност и създава устойчивост, ред и сигурност. Архитектурата е творческа дейност, наука и изкуство за изграждане на сгради и строителни конструкции, както и за организиране на пространството, предназначено за обитаване или използване от хората. Висша цел на архитекта е да улеснява и подобрява качеството на живот, да допринася за развитието на градската среда и нейното естетическо оформление. Архитектът реализира своя проект с помощта на инженери, геодезисти и урбанисти. Той зависи от тях, но в началото винаги е вдъхновението.